През май 1876, съгласно плана за въстание във Втори Сливенски революционен окръг, край извора Кужбунар се състои клетвата на въстанническата чета на Стоил войвода, преди да поеме по своя път към безсмъртието. Това гласи текста на гранитната паметна плоча, дарение от Радка Балева, запален турист и член на женската организация на НФСБ в Сливен. Отдавна мислех и имах идея да направя нещо, да оставя нещо след себе си, защото човек живее на този свят и се учива. Но това да бъде свързано с нашето историческо минало, с нашата история, с народната памет. И се спрях на плочата. Но тази плоча нямаше да бъде факт, нямаше да бъде реалност без съдействието, помощта, подкрепата на приятелите от Национален фронт за спасение на България, госпожа Димитринка Петкова, заместник областен управител, които през цялото време от идеята до реализацията бяха непрекъснато с мен, на приятелите от природния парк Сините камъни, с които много добре работим, на ръководството на горско стопанство за даденото разрешение и съгласие. На всички тези хора аз искрено благодаря. Паметната плоча бе поставена върху камък до извора. Тя е реализация на една от планираните инициативи в помощ на развитието на културно-историческия туризъм в региона. Поставихме тази плоча тук, на това място, защото ние, нашето поколение, бъдещите поколения, да знаят и помнят какво се е случило, какво историческо събитие се е случило на това място. И както се вижда от надписа, от тук започва пътят на четата на Стоил войвода. Този път е път на героичния подвиг, пътя на саможертвата, пътя на самоотрицанието, пътя на отричане от личното щастие, от личния живот в името на една едничка цел – народната свобода. Именно за това заслужава и трябва да се знае този път, да живее вечно в народната памет, защото този път е пътят на безсмъртието. Плочата ще бъде официално открита през май, когато ще има честване на легендарния извор Хайдушко сборище, откъдето четата на Стоил войвода и главния апостол на втория революционен окръг Иларион Драгостинов тръгва към Нейково.